го. Чакай, иска да го бутам, ти да застана, чакайте! Мани от този крак, ай. Седнител. Там е, ще умисля, тук е буръчета, ама не стана. Точно така беше по принципа, ма е тук, караш по коловоза и накрая се качваш там по ръба. Да може като те хлъзне, да не те хлъзне там в дупката ми, тук да опре в камъка и да излезеш. Ще продължаваме ли ще пушим? Както кажете. Много беше добре, ако беше завил. Е така настрани. Дигни го! Аз минавам оттам. Той ми каже, че там така се лъзгава. Къде? Там е, де се навря. И ти не виждаш ли? Нищо не ми по-еляко там, ама. Не се притесняй, и аз си мислех, че е по-елак. Видях дупката. Видя ли къде съм ровил? Да. Това де се пие вода, де? А? Рученик, какво обясняваш? Какъв рученик? Де ще спираме? Е тука. А, тук, добре. Няма някъде малко по-нагоре, бе. О, тук нагоре. Няма спиране. След малко пак има бутане. Има е такова също, пак вода, камъни.